Още три креатива, които винаги работят на реклама. Стикин от креатив или лепящо листче. Подреди добре продуктите си, ако са физически. След това вземи едно лепящо листче, на което да напишеш с маркер някакъв тип оферта. Може да е 50% оф, може да бъде безплатен подарък или нещо друго, което имаш да кажеш на потребителите, което да е кратко. Напиши го с маркер. След това залепи около продуктите и снимай. Буквално направи снимката и я качи в мета рекламите си. И съм сигурна, че ще сработи, ще си докара адски много продажби. Този креатив работи абсолютно всеки път. Номер 2, iPhone Note. Този тип креатив всъщност съдържа само единствено текст, а бекграунда е също като на бележката, която имаме в Notes, ако имаме iPhone или MacBook. Общото винаги работи и някакси не очакваш в фида да видиш креатив, който да има само единствено текст, затова ти прави доста силно впечатление на подсъзнателно ниво, тъй като няма други цветни елементи, които да разсейват и хората всъщност се фокусират в текста и в посланието, което искаш да им кажеш. Така че тествай. И креатив номер 3, в примера ще ви покажа unboxing, който е с кутия от пица, в която миксираме продуктите и накрая се получава готовата пица, но като цяло unboxinga работи за абсолютно всякакъв тип продукти, независимо дали ще бъде козметика, гримове или какъвто и да било друг тип физически продукт. Мозъка ни работи така, че когато видим затворена кутия, в която не знаем какво има, това създава любопитство и съответно искаме да изчакаме до края, за да видим какъв е крайният резултат. Така че това определено е трик, с който можеш да повишиш вниманието към твоята реклама. Тествай тези 3 реклами. В профила ми виж предишното ми видео, в което да обяснявам за още 3 реклами, които винаги работят. И ми напиши в коментарите какво би искал да е следващото видео.